Трапеца е равнобедрен, диагоналите са му перпендикулярни, височината му е равна на h. Построяваме CP успоредно на DB и вече сме доказвали, че лицето на триъгълника APC е равно на лицето на трапеца, а този триъгълник е първоъгълен и медианата му е равна на половината от основата, т.е. основата АП е 2 пъти H. Тогава лицето на този триъгълник е височина H по основа 2 пъти H върху 2, т.е. H квадрат, или лицето на трапеца е H на квадрат. Понеже BPCD е успорник, BP е равно на M, а AP, тъй като е A плюс B, намираме AB, като извадим от AP M. А бедрото намираме по Питагорова теорема за триъгълник HBC. Тази задача вече сме я решавали. Вижте записките си за фигура 35 от първата тема по геометрия. Тук използваме две двойки подобни триъгълници МОА и CDA и другата двойка ABO и OCD. Използваме пропорцията между страните им и получаваме МО, което сме означили тук с хикс. Аналогично НО е също хикс и следователно МН е полученото 2 пъти А по Б върху А плюс Б. Остава А и Б да заместим от получените в подточка Б. Както виждате, тази задача се състои от две решавани от нас задачи. Преговаряйте, момчета и момичета.